Голяма борба пада. Моите чистокръвни цверкшнауцерчета Black and Silver. Я го видиш. Тигре. Дръж. Дръж. Големи са сладури. Всичките еднакви. Не можеш да разбереш кой е. Еднакви. С бели дупета, бели вежди. Вирнати опашлета. Ето какво става. Бой! Айде, малчовци! Борба на тревичката. Свободен стил. Оп! Браво! На тревичката. Те от малки знаят, че вкъщи не трябва. Да. Ето ги. Ето ги. Ела тук е. Ела. Ето и мама. Дойде. Тук и това се разхожда далече. Красавец. Красавец. Чистокръвни цверкшнауцерчета. Ядова. Бяга от камерата. Мама трябва да я водиме на фризьор вече. Вече спира да кърми. И на фризьор ти какво искаш? Какво искаш ти?